си... Гледай как се скри! Елата да ви покажа нетворкинга във VIP ареята. Направили сме 6 групи по 20 човека. 6 групи по 20 човека и нещата вече жужат. Вижте го. Здрасти! Здрасти, Краси. Работи. Още една група. Навсякъде работим. Жужи бизнес. Жужи нетворкинг. Още 2 групи. Получи се много добре. Ето го, един закъсня. Получи се супер. Имаме 6 работещи групи и много са се уединили. Точно това иска да направя. За 2 часа всеки да се опознае, да направят някакви партньорства, да направят някакъв бизнес, да обменят опит. Випа работи. Да къцам? Да къцам?